Златният следобед пълзи по стената. Моливи се търкалят по масата, някои счупени, други изрисувани до край. Малко момиче рисува с замах, а въгъла баща й в инвалидна количка я гледа като чудо. Очите му се усмихват преди устните. Какво рисуваш, слънце? Теб, тате. На листа огромен, силен мъж с широка усмивка и ръце като крила. До него малко момиче, държи го за ръка. Той се засмива тихо, после млъква. Очите му се пълнят. Толкова съм голям ли? Да, най-големия. И в този момент нещо се пречупва вътре в него. Не от слабост, а от осъзнаване. За децата силата няма нищо общо с краката. Силата е в сърцето. В обятията, които ги пазят. В гласа, който шепне: не се бой, тате е тук. Той взема молива, ръката му трепери леко, добавя едно малко червено сърце върху рисунката. И той казва: а сега е съвършено. Момичето се усмихва, прегръща го силно. А светът за миг става по-тих, по-чист, по-добър. Истинската сила не е в това колко можеш да вдигнеш, а колко можеш да обичаш. А ти, имаш ли човек, който те е научил какво е истинската сила?